Ми важни хора, обаче нека са невидими малко в цялата ситуация. И общо идеята е доколко може да се изкарат на повърхността хора и дейности, които са извън полезрението на държава, институции, както ще го наречете, и имат голямо значение не само за България, ами според мен и за културата въобще. От това, което прочетох, защо го връчвате ордена, ми стана ясно, че общо взето според вас изкуството е се разделя на две. Едно, което е малко по-така видимо, и едно, което е малко по-андърграунд. Точно така. Но понякога и андърграунда е... Да, и понякога андърграунда е като... напоследък, поне аз така как си мисля, с изключение на прием София андърграунд, маргиналното изкуство всячески се стреми да стане мейнстрим, т.е. да бъде разпозната като такова, т.е. андърграунд обикновено има желание да си остане там, където е, защото там е важно. Човек трябва да застане или да застава по принцип със себе си, с името си за някакви неща и да каже да, това е това, и да ги нарича, и да ги показва, и да казва аз мисля така, и да си устоят позициите, и аз това правя. Сега дали има популярност или не, това е друга тема. Мен ли трябва да са хората на изкуството днес? При всичко да, и свобода, свобода. Свобода, и не случайно Дан Тенев е тази година, защото всъщност това е то отдавна е скъсал Синджера, в смисъл нещата са не само глобални и не само земни, но и той има проекти за Марс, колкото странно звучи, е страхотен. За мен напред беше изненада, когато ми се обади Венци. Мислих, че наградата е за усилия, време, по-скоро организационни, изкуството да стане по-популярно, това, което ние правим, или което е неконвенционално въобщето. А той е решил за една работа, която аз изграждам почти нелегално от всички институции и от държавата в продължение на 5-6 години, понеже с нея не мога да се споразумея по никакъв начин. Нито за терени, нито за такива неща. Общо взето всичко, което излезе извън галерията, се оказва, че е проблем изобщо да бъде наречено изкуство. И това са лендардове с числа, които най-напред бяха виртуални, след което аз започнах реално да ги изграждам. Едни дълги и големи числови редици върху стари руднични масиви, вече приключили рудници. И мисля, че повода, който Венци е взела, е точно тази работа, която действително е реализирана, но не със съдействието на институция, държава или каквото и да е било. Просто като собствена инициатива и без търсене на тяхното съдействие. Според вас, от какво има нужда изкуството в България днес? Венци много правилно, мисля, че много находчиво посочи смелост. Смелост и не толкова адаптивност на артиста към условията, а неговата смелост, която да стане видима. Аз мисля, че точно смелостта отсъства и като гражданска, и като артистична, като състояние.